си, Фриц? Кой? Къв си, Фриц? Бог. Аз чакай, Бог. Хора, чао. Кой? Какво каза, Маги? Чакай малко. Аз чух чао. Съд казах чао. Иди му бутам задницата и подася. Ай, където? Чакай, стой. Мага тук. Ай, хора, чао. Байси. Четка ми се обажда. Значи ти бих помал. Ай, чао. Баните го. Не. И за малко. То се казва Цесър. Нещо. Не, стой, ти ми трябва. Бам един. Не. Тук бих назад. Бам. Да. Оса пламка се изкачва. Не, пардъвот. И гледам секс. Давай. Чукат се. Да. Имаш ли си гаджа? Да. За какво питам? Питам. Просто. Да. Ама гаджа знаеш какво означава? Да. Да има приятелка, която и тя те харесва. Тя те харесва. Аз имам към 10-15 гаджета. Да, и тя ме харесва. Ти не ме ли си виждал, човек, на снимка? Знаеш каква ми е косата, човек? Най-яката. От първи до 9 ми е най-яката коса. Не е игра. Не е игра. Да, шо? Така. Не. Добре. Що? Кой искат, бе? Кои са тия, на колко са? Самата. Добре. Кончкито ли? Тук съм с другите. Антон, Димитър, Радост, Ники Даскалов,
Здрасти, Балък. Ей, чакай. Да. Добре. Ей, добре, добре. Ей, много хубава твоя снимка. С гъжит. И... Ако вие играете, ние нямаме топка. Имаме, но само, че госпожата ни я дава. Не знам. Ми казва, че не сме отговорни. Точно ние! Днеска по български ти видях един от тестовете. Вие правихте домашна работа по български, нали? Не забравих, беше тест, не знам. Днеска я видях при госпожата. Пишеше Митко и пишеше Слав 2. Мой да е на Митко Стаменов. Или Гарабинов. Ние правихме миналото. И по математика, и по български. Какво? На Майнкрафт е. Наистина ли Антон те е убил с дървен меч, ти когато си бил с диамантен меч и диамантен щит? Антон ми каза, че те е побеждавал така. Такова ли? Сериозно ли? Омага. А що спряхте да правите клипове с Антон? Да. Искаш ли ти напи... Чакай. Не, то няма. Мой да има за компютърна версия Clash of Clans, ма сигурно ще е по-тъпа. Да ти я напиша ли? Ей! Ужас! Той аз съм така. Да, като си съварям филм на флашката, като го я махам за една минутка има поне 5 вируса. Много гадно. А ти играл ли си с знака? Не. Ти ми каза, че един път си го срещнал. Да, но не съм качвал клипове. Чакай. И сега. Gabi си е махнал към. Да, чао.